Пенсионерски клуб Илия Минев в септември отдавна е отеснял за членската маса в него, твърди неговият уредник Снежана Кънчева. И винаги, когато става въпрос какво ни трябва, какво е нужно за клуба, ние винаги сме проявявали и сме предявявали искане към общината, към съвета, към който и да е дошъл, че трябва да се разшири клуба. Просто е невъзможно да се съберат 60-70 души на 30 стола. А място за повече няма. Даже когато сме се събирали повече хора, сме донасяли допълнително маси, столове, за да може да са седнали всички, които посещават клуба. Именно с цел разширяване и повече въздух за хората от третата възраст, управата на клуба и редови членове инициират неговото разширяване в посока сцената на сценото старо и отдавна използвано кино. Постъпки за разширяване на клуба са правени на няколко пъти, но от общината оставили апелът на пенсионерите като глас в пустиня. Именно за това преди няколко дни към каузата е бил привлечен бизнесменът Марин Рачев, който обещал да помогне на възрастните хора, за да имат съвсем скоро един нов и приветлив клуб. Щом разбрали, че в клуба започва строително-монтажни работи, обаче от общината веднага изпратили ударна група в опит да възпрепятстват благородното и безвъзмездно начинание, разказа един от работниците в клуба. Дойдоха 3 човека от общината, влезаха тук вътре, питаха какво правиме. Аз им обясних, че правим пенсионерския клуб, го дължаваме по-голям. Те казаха, тази стена, кой я направил тук, къде е преградната, с картон, това е незаконно, трябва да се иска разрешение за това. Аз им казах, че стената е временна, членовете на пенсионера казаха, че имат разрешение и дори да стане нещо, може да се разруши. Тя от гипсокартон може да се махне, не е проблем. И немало разрешение от общината, такива. После ме попитаха тук за прозорчето. Казах им, че прозорчето го къртиме, да турим, да вляем малко светлина и въздух на пенсионерите. И общо взето това е. Питаха ли ви, какви сте, що сте, интересуваха ли се, откъде сте? Да, попитаха ме, къде сме, към кои работя. Аз им казах, ето на фанелката пише към кои съм. Том научиха за проблема, членовете на пенсионерския клуб Илия Минев веднага възроптаха срещу действията на общинската администрация и посъветваха кметът и неговите пратеници да стоят далеч от вторият им дом. Дойде при нас по негова инициатива господин Рачев на миналата седмица, ли беше, преди 10 дена. И така разговорихме, ние му задавахме въпроси и той ни питаше по някои неща. И аз казах, най-голямата ни болка е това, ако можете нещо да ни помогнете. И ето след 2-3 дена той изпрати майстори, работници и така нататък. Ние се очудихме. За един ден момчетата направиха цялата преградна стена. И всичките, кой как мине от тук, какво ще се прави, какво ще стане, хората се радват. За нас няма значение кой ще го направи. Просто ние още някоя година ни остава. Това ще бъде за тях, за децата. Обаче какво става в следващия момент? И аз днеска бях в съвета да оговарям почивката на пенсионерите в Ракитово и като се връща, мъжа ми казва, че са дошли хора и са спряли момчета да не работят. Какъв мотив? Сигурно, защо, не знам, на мен никой не е обяснил защо ги спират. Това редно ли е според вас да спират нещо, което се прави в интерес на обществото, на хората? Аз казах така и когато бяхме на срещата, че за нас няма значение кой го прави. Има значение с какво сърце го прави и как. Ако единия шеф даде половината, другия да даде четвъртината, такива като нас да прибавят още по 5 лева. Даже ние бяхме готови да се откажем от някои неща в интерес на това да се направи сцената, разширението да се направи. Да ви питам нещо така чисто човешки, сърдечно. Вие какво предпочитате? Законово нищо да не се прави, нищо не се случва или понякога нещо да се наруши, но все пак да се направи в интерес на хората? Аз мисля, че голямите правят много по-голями грешки извън закона, отколкото такова нещо, което се прави за обществото, за хората. Сега ние тук 2-3 години как е този клуб, искаме ние да се съберем. Толкова много хора имаме, рекли, нали, пенсионери, целият квартал тук. Ние сме към 60 човека членове тук. Глекво е малко помещение. Просто не можем едно събрание да си проведеме. Искаме и ние, как са другите хора, така да бъдем и ние, да ни се помогне и на нас да се направи това нещо. Аз мисля, че е за хубаво, нали? Хората просто се радват с веселба, тук се съберем, това, онова, всичко. Да, ама вижте какво излиза. Рачев
иска да направи, кмета не дава. Защо трябва да е така? Ако трябва и той да помогне, не само Рачев. Той се наима момчето, толкова кметове са били, никой до сега не се нае. Един телевизор е купил и нищо друго. Това момче се наима, поема ангажимента, дек трябва да се радва, че помага момчето. Има възможност взаимно и той да помогне, и Бошев сме казали. Ма нека да се направи, да имаме и ту в квартала клуб, не само в гарата да има клубове. Аз мисля, че всички хора са съгласни и нямат нищо напротив. Даже се и радват, като стане това. И знаеш колко членове още меркли има се запишат. Ама нямаме место, едно събрание не може да си проведем. Според мен трябва да се направи. Няма значение кой го прави. Ние отдавна искахме да се направи това нещо, да е по-широчко. Искат хората на празници да се съберем. Няма къде. Ние сме членове на този клуб и ние искаме да се разшири, да е по-спокойно, като дойдат повече хора, да има къде да седнат. Не да се гъчкаме един в друг. Той не може да седне спокойно. И хората искат разширение. Всеки иска разширение. Всеки иска, ама идва тук от съвета, казват, няма да правите разширение. Няма, ма това разширение трябва да се направи, защо хората дойдат до тук, видят, че е малко помещението, се върнат. Вика, ние в толкова малко помещение, вика, не можем да седим. И за това трябва да се направи това разширение, но не трябва да се спъва. Не трябва да се спъва. Според вас, мислите ли, че Бошев го спъва, защото вижда в него някакъв кандидат или конкурент за несен? Може би. А редно ли е така да действа? Не. Редно ли е според вас да спират това богоугодно дело? Как ще е редно, как ще е редно? Аз не мога да разбера този човек, дето е извършил това нещо, как може да го направи? Като е за цялото септември, той не е за друг, за пенсионерия. Ние само това остава, на нас това не остава. Ние сме по 80 години тук и какво ще правим? Друго не знам. Това е. Искаме да се направи. Кой ще го прави, нас не интересува, но да има хора да се интересуват за нас, пенсионерите. Пенсионерите от клуб Илия Минев продължават да не могат да повярват, че хората, избрани да решават проблемите на гражданите от общината, сами пречат за тяхното решаване от друг, който е проявил съпричастност, воля и желание да се справи с тях.